Айде при него неки. Играй! Играй! При него. Браво, Влади! Браво! Миро! Браво! Презентирай, добре! Играй! Играеме! Ти! Теди! Казах ви, ама... Тръгвай! Айде, Томи Жорка, стойдай! Хайде, Жорка, давай! Хайде с него, подкрепа, браво! Махни се оттам! Дай с него, хайде! Хайде с него! Давай, браво! Топка! Давай напред! Хайде, Жорка, дай, мачка! Давай! Играй! Алекс! Играй! Давай напред! При него, човек! Хайде, води напред! Браво, Влади! Утайте го. Кажете му, това тук е моята част. Това тук е моята част. Не мога да влизаш вътре без моето разрешение. Чуйте сега. Бутате го и му казвате, тук не можеш. Имам един план. Нали сега ще играем срещу бикове. Те имат един голям. И искам да питате треньора, че вие тримата да играете, за да може да го хващате и да го слагате. Не може трима. Това е тримата. Не. Висок блокаж. Взимай топката, айде, взимай я! Давай, браво! Давай! Браво! Браво! Айде, тръгвай! Браво! Тръгвай! Браво! Дай! Така. Браво! Браво! Ой! Дай! Избегаво! Сам! Избега, това ще я подаде. Взимай! Това ще я подаде. Айде! Долу! Хайде го долу! Браво, Станчо! Тук да не те финтира. Долу! Браво, дай! И той оставаше! Дай долу! Айде, Станчо! Браво, Станчо! Браво, Ицо! Дай! Айде, спасвай! Браво! Браво! Елате насам, айде! Деца до 12 години. Трето място в локомотив. Браво! Форма на борба на второ място се класира отборът на Кости Ворот. Браво! Прети! Дигни купата! Дигни медали! Юноши до 16 години.